Имам удоволствие да ви представя капитана на отбора на Тракия, Юлиан Джонев. Юлиан Джонев преди важен матч на купата, първи кръг, защото може би най-силен отбор. Вашите очаквания? И благодаря за поканата за това интервю. Радвам се, че съм един от първите, които имат възможността да говорят, нали, за турнира, за организацията. И пожелавам това да е една успешна инициатива. Колкото до матча, мисля, че наистина бригада са един от най-добрите отбори тук в лигата. Не само в лигата, те показаха миналата година, че умеят да играят и на национално равнище, като се учели в арена. Мисля, че ще ни е трудно, но важното е да играем спокойно и да си покажем нашите качества. Пък ако те имат по-добър ден от нас, нека продължат. Разкажете нещо повече за вашия отбор. Знаем, че половината момчета са от Перник и от Кюстендил. Разкажете как пътувате. Нещо повече за отбора. Създавахме го специално за участие в тази лига, което беше миналия сезон, преди началото на миналия сезон. И специално, нали, за лигата. Трудно е с организацията, няколко пъти не може да събираме колкото човека трябва да не са необходими. Трудно е с пътуването, с плащането на таксите, но желанието е по-силно и се надяваме да по-добрите резултати да ни стане по-лесна организацията. Желая ви успех! Благодаря! Добре! Значи имаме удоволствие да ви представим голмайстора на бригада, Мартин Милатинов. Какви са очакванията преди мача за купата срещу Тракия? Вече ги победихте в първия кръг на неделната лига. Все пак те са бригада, не се съобразяваме с никой. Мисля, че ще победим. Добре, нещо да кажете за предния мач с Чичовци. Така... Много изнервен бой. Ужасно. Много изнервен. Просто да, имаше доста публика, събра се. Да. Може би сте така двата най-добри отбора в Да, определено сме двата най-добри отбора. Вашата дивизия. Пак казвам, Бобо беше много изнервен, като че напрежението беше в повече в този матч. Така. Защо така? Не е ли идеята да идвате се забавлявате на да има напрежение? Това е идеята, за мен е това е идеята. Явно за другия отбор това не беше идеята. Те всякак за искаха да победят с всякакви средства. Добре, нещо да разкажете за отбора на бригада миналата година. Шампионите на Каменица и на Ряна. Аз не бях. Те сега ме привлекоха. Това е върхът в моята кариера. Аз съм много щастлив от този факт. За мен е чест да съм в този отбор. И това е. Мисля, аз не бях. Аз се надявам да повторим този успех миналата година заедно с мен. Това е. Да ми успешен матч. Си. Ей,
Ето пробвам. Я ли ще го видим пробвам това път съм готово. Мача, аз ще направя другия път, аз го правим. Сам букмейкър. Червото ще организирам. Ти си червото, виши. Добре. Пърстите. Пъто е нито друг. Пъто! Колко време? Утри! Геле! Поведахте 2-0 на почивката, позволихте отбора на бригадата ви да ви обърне и да ви отстрани от първия кът. Това беше коментар. Коментар е, че играхме доста добре този матч. Имахме своите шансове, но не сме в решаващите моменти и си ги доказах. Няма и можахме матча да го държиме. След какво е фанал. Какво не ви достигна? За мен е късмет. Късмет. Основната спора не е късмет. Аз мисля, че показахте една страхотна игра срещу един от най-добрите отбори в лигата. Бригада. Утре също имате вашия матч. Ще има ли режим тази вечер или отбора ще ви у нея дискотеките? Капитан ще кажа. Добро, успешен матч. Мерси. Господин Стоянов, тихи за победа, труден матч. Може би подценявали от начало, поверяха ви 2-0 отбора на Тракия. Вашия коментар за матча? Мерси, матч не е малко, беше труден. Много матч. Време е тежко вече и задължително подценяваме. И винаги подценяваме. На второто по време явно си взехте капитанската роля. Явно и се караме на почивката. Да, второто по време се стегнахме. Започнахме да играем нашата игра и победих. Добре, и предполагам очаквате жребий. Имате ли претенции за кой отбор ще играете или силните отбори и месе едно? Нямаме никакви претенции. Който да се попадне, мисля, че го победим. Добре, утре също ви предстои матч, 10-я кръг английска неделна лига. Празнувате ли днеска или ще почивате за утрешния матч? Със сигурност няма празнуваме. Ще си почиваме за утрешния матч, защото това тежко време. Трябва да бъдем всичко от себе си от големи. Благодаря ви и успех! Благодаря се!